moj, sramo puće oko. Sini ovom pića, sredi u te goto. Нека споменути от ни на позор, да висне готов от наши грегозор. Нека не отрича историята, века, нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак, в миналото наше хвърлят своя мрач. Нека да ни сочат с присмети обидни, с шупените окови и дирите скитни по врата ни и още от кумата стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни големи ходи. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената и стига се някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в България има един спомен, има едно име, що вечно живей. И в нашата история, как легенда грей, едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срама, и на клеветата струшава за път. О, Шипка! Трите ня младите дружини, как колко да правим. Горските долини трепет до бунтарят на воя ревът. Пристъпи ужасни, 12-ти път късти орди лазят в урвата дива. И тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, трояк сте трояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете! Там устроите! И ордите тръгват с викове сърдити, и алах градов по въздухът разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И сол, дъжд, куршуми, камъни и дървие, дружините наши отблискани с кърви. Пушкът отблъсква без сигнал, без ред, сяко и гледа само да бъде напред. И един труп мъртъв повече да положи. Пушкава текна, турците реват, насипи налитат и падат им врат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи уровци, като лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е люд. Три дни вече се бият, а помощ не идва. От никъде взорът надежда не видя и братските улици не хвърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, качепа спартанци от скърта на Ксеркса. Талазите идат, всичките наши трекса, последният напън вече е настал. И тогава столето, нашия генерал, ревна гороловно. Млади опълченци, венчайте България, славрови венци! На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, песни и шумящи. Ау, геройски час! Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост от крак да измрът пред цяла вселенна на достоен ред. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх висок е! Тя ще ни съзре, ако би бегали, да мрем по-добре. Нямаме чуръжие, има хекатомба, всяко дърво меча, всяко и камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа план.
камъни и дърви изчезнаха там. Гробовете теота! Някой се изкресха и трупове мъртви прахнаха за вчаска. Кът демони черни над черни и рояк, кът турят струпалят като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият живи умрели. И въздуха цепят с демонски вик, боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди и хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат, че харно се умира веч. Но вълни по-нови от орди дивашки, гелтът потопява турлака юнашки и още вик ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балкана, щом буря захваща си спомня този ден бурен. Шуми и препраща славата му дивна, като някой ех. От Бурова на Урова и от век на век. Браво! Браво!